Кажи ми първо как оценяваш изминалата година, влезе в десятката най-добри спортисти на България. Оценяваме перфектно. Мисля, че почти нямаше какво повече да постигна. Как оценяваш постиженията си при положение, че не получаваш голяма подкрепа от федерацията? Пак по същия начин. Доволен съм от това, което правя. Радвам се, че го правя и искам да продължавам по същия начин, дори никой да не ми помага. А защо комуникацията е толкова трудна с тези хора? Аз, доколкото знам, в момента някаква проверка има в федерацията по бокс от Министерството се прави на спорта. Няма представа какво се прави. Явно, че нещо не е както трябва. Нещо не става както трябва, но не знам, не знам какво ти кажа. С какво ти помогнаха през изминалата година за нещата, които успя да постигнеш в чисто финансово отношение дори само? В чисто финансово отношение не са ми помогнали. Фактите го показват. Аз го казах веднага след европейското, че помогна ми Петър Лесов с това, че ме допусна до участие на европейско първенство, защото можеше да каже, че не съм достатъчно подготвен или някакъв мотив да се измисли и да не участвам. И с това ще да приключи всичко. Казахте, че той е бил обиден. Защо? Откъде идва? Не знам. Сега той, по мое мнение, има малко високо его и явно в този случай му се нарани егото, защото никой не говори с него по този въпрос. Къде ще се готви, как ще се готви и на кои турнири ще участвам. Просто така се получи. Бяхме заедно в Харков на Европейската купа с президента на федерацията. Петър Лесов не беше там и разговор остана между нас тримата. После като дойдехме в България, пак продължихме да говорим по въпроси и Петър Лесов остана страни от тази работа. Сега каза, че ще се подготвиш в клуба си, не с националния отбор. От тук може ли да дойдат някакви проблеми? Да, това беше основният въпрос. Нищо чудно да очаквам все нещо да ми се направи, дори да не е директно така подмолно. Това го очаквам. В този смисъл, кога ще разбереш на какви турнири и къде ще участваш? Всичко е въпрос на разговори между нас и федерацията, защото аз нямам предложен трудов договор да сключа с федерацията, с който да ми се регламентират това къде трябва да участвам, как трябва да се подготвям, какво съм задължен да правя. Аз де-факто не съм задължен да правя абсолютно нищо, с никакъв договор. Така че аз мога да направя каквото пожелая. Въпросът е кое е най-добре за моята подготовка. Тези неуредици могат ли да те накарат да заминеш за Германия и да се отдадеш на професионален бокс? Въобще да търсиш някакви други пътища за своето развитие? Да, абсолютно. Мисля, че това е проблема, който най-много ме дразни и с брат ми го коментираме, че тия непрекъснати скандалчета, които ги създават и с които по-скоро пречат, колкото да помагат на нас. Това е нещо, което може да ме накара да се присъединя към професионалния бокс. И това, което ти формулира въпроса, че е за Германия, значи професионалния бокс не е само Германия. Можем ли да кажем, че Олимпийските игри в Лондон в момента те задържат и че желанието ти за медал да оставя в България? Абсолютно. В аматьорския бокс това е върха Олимпийските игри. Мисля, че това би трябвало да е нещо, към което да се стрема.